Имам проблем. Не е мой проблем, брат. Не, никъде. Не ми пука след Борко, докато Борко излезне, аз ще стоя с кърпа и всичко подготвено пред вратата и Борко като Абе, верно, айде Ники е последен. Защото на него не му трябва ни топла вода, нито нищо. Той буквално се полива, той може и просто... Да, ти се полива за една секунда, за какво ти е топло? Аз не издържам, ама... Да, аз не на секунда се студена, защото няма топ. Аз няма да идвам, Дай издържи малко. Верно ли, бе, Дай, там заради издържаш. това ли, бе, лата? Направи се ти. Не, малко е тъжно в теб. Дай издържи. Аз мога да издържам. Как се погледнахме на солото? Вие взехте и койна. Тъп. Кола? Кой на фри толкова на като кози да видиш? Не ти бе. Yes! Браво. Чест, колко е темто? 3 лева.